Jasper. Nice. Posso andare, tipo, non posso mai. Tu vai. E tu vai. Vai, mops. Ponitica. That's fantastic. Na lavo, lavo, lavo! Oui, good! Малко ни фанаха. Не знам. Не знам. Не знам. Holy fuck! Michael! What? Дики, ама аз снимаш бързо. Ела, ела, ела. Снима. Снима, ай, давай. What are you doing on the motherfucking game? If you can't say something nice, don't say nothing at all. The hot girls make it pop, pop, pop. Bad bitches with the bag say, ah, yeah, yeah. If he ain't talking about no money, tell him bye, bye, bye. Anyway, свърши му история. Ми, май да. Аз да. Са возим в танк. И трябваше да взема той на гърника да снима. Ама, понеже е глупав и няма, снимаме глупът. Да. Застана бъдете. Застана бъдете като мен. Да. Не бъдете тъпи. Аз съм тъп. Йоу! Не. Фащаме 30 единицата или единицата. Колко време? Единица след 25 минути. Какво? 30 единицата, 9 минути. 13. 13? Да. Еми, значи ще се 13 минути, пъщ ме. 30 единицата и... Към подуранта. На този тролей. Те да е тролея, ти да е. Казаха, но се ще бъдем маски. Кога ще спира с това с маски, те да е. Качваме се догоре да караме малко, ще направим лека сесия, като за последно за днеска и после пускам тебе. Ще бъде много яко. За съжаление, не съм тапанар и си взех това на градника. Те, че вие не можете... Какво? О, да.
на тях на гърдника няма мога да го снимам като хората. И ако няма кучета, ще се пуснем бавно, но ако има кучета, ще пропуснете. Да, те набавно и за това е проблема. И ако има кучета, този е домашен. И ако там има кучета и сме бавни, ще ни изядат живи. Те, че е хубаво да спускам бързо. Да. Много малко паднах на ръцете, ма да. I still remember 3rd of December, me in your sweater. You said it looked better on me than it did you. Only if you knew how much I liked you. But I watch your eyes as she walks by. What is I foresaw?